Работиш по 8 часа, поне 6 дена на седмица, клиент след клиент като конвейер и пак не можеш да покриеш всички разходи. Изглежда, че това не е салон, а някакъв фитнес. Само тук сякаш не тяло, а зъби. Искаш ли да знаеш защо е така? Защото нямаш система. Имаш занаят, можеш да работиш с ръцете, но нямаш стратегия. И съответно клиентите или не идват, или идват, но не се връщат. Септември идва, а с него идва и намаляването на клиентите. Стига да си чакала чудо и да се надяваш, че изведнъж от някъде ще се появят клиентите. На 3 септември стартираме сезон с нов семинар, в който ще разкажа как можете да привличате клиенти без да играете танци в социалните мрежи. Пишете ми налично или в коментар и ще ви разкажа как да се запишете на този семинар.